приятели, ново видео! Ако сте за първи път в нашия канал, задължително натиснете бутона абонирай се. Приятно гледане! Сега биология ли имам? Май да. О, мамин син! Този Джак вече ме побърква. Айде да иди и се разправи с него. Не е по-добре да не го пипам. Какво ще търпиш това? Тук що те нарече мамин син, идиот. И смръдло. Първо двамата ни обиди. И не е казал смръдло, а идиот. Няма значение, иди се разправи. Да, прав си. Чуваш ли, хобит? Какво искаш, смешарник? Ще те щупя сега. Какво правиш? Извади си пръстите от носа. Пусни гащите. Ей, само да се знае, аз нямам нищо общо. Провокатор. Всяко училище има такива приятели. Представяш ли си? Аз към него с цялото си сърце, а той с мен така. Не се тревожи, това са само емоции. Те минават, а ние оставаме. Благодаря ти, орехче. Следващата заповядайте. Възглавница за сълзи. Какво, жули ли си подмишниците? Хаха, много смешно. Просто започна да ходя на лостове. Бицепсите растат, нали разбираш? Ами хубаво, ще ти дойде от полза. Разбира се, вече се набрах 2 пъти. За днес? Не, за седмица. Трябва постепенно да се почва. Ти си момиче, няма да разбереш. Мускулестият. Опа, при теб чипс ли? Ще споделиш ли? С теб да, но след часовете. Защо след часовете? Защото сега, ако отворя пакета, ще налетят просъците и за мен нищо няма да остане. Какви просеци, нали сме сами в класа? Казах след часовете. Моля те де. Добре. Може да не го криеш. Чух всичко. Сподели преди да кажа на останалите. Просека. Където е учител? Сега закъснява, а после ще ни държи през междучасието. Минаха 15 минути, а според студентския закон, ако преподавателят го няма 15 минути, всички сме свободни и можем да си тръгнем. Като старши ученик трябва да отбележи, че сме в училище, а не в университет. Точно така, в училище сме. Имаме си уроци. Можеше да не чакаме 15, а да изчезнем след 5 минути. Подкрепям напълно. Ама ако тръгваме да сме всички заедно. Да, така, ако накажат, ще сме всички, нали? Всички са за? Да! Добре, тогава да вървим. Не, аз не мога така. Ами ако ни накажат или няма да ни накажат? Край няма. Наталя, къде са всички? Ами всички са, как да кажа... Медицински кабинет? Да, там. Добре, тогава днес ще поработим само с теб. Между другото, направи ли си домашното? Трябваше по-рано да помисля, глупачка съм. Постоянно сменяща мнението си. Бле! Какво има? Слушай, може ли пак да питаме връзката си? Ти си направо перличка. Не, ти си моята перличка. Не, ти си моята перличка. Бле! Влюбените. Нова година в War е направо взрив за мозъка. Аз още не съм я играл, ама гледах в Twitch. Чакам баба да ми купи PlayStation. Да, в древна Гърция жените се смятали за обърнати наопаки версии на мъжете. Ромка, както винаги си в своя стил. Ти изобщо нищо не разбираш от игри, а? Отдавна се отказах от компютрите. Предпочитам да игра с зеленчуци. Имам 32 игри с домат. Извън темата. Довиждане. Дерски, за секунда. Защо вчера избягат последния час? Аз не съм бягал, просто ме заболя главата. И реши веднага да си тръгнеш, без да минеш през медицински кабинет? Не, минах, ама там я нямаше сестрата. Иначе щях да изпия едно хапче и да се върна обратно в урока. Но, както се казва, не е било писано. Що ми е нямало добре тогава. Извинете, Леополд Арнолдович, имам спешен въпрос към Дерски. Вчера като си бягал часа по физическо, случайно да не си видял моя плик в коридора. Май го изгубих. Май все пак си пропуснал часа. Аз май ще тръгвам. А ако си сетиш за плика, кажи. Изказвач. Не става. Беше грешка да вземеш PlayStation. А за нея сега няма много игри и трябва да си купиш маратонки. Nike, само знаеш. Качество. Това, което ти се вижда веднага е палецът. Следващия път, когато купуваш нещо, говори по-добре с мен. Това археолозите ли ти подариха? Отгласи от минали цивилизации? Та вещ е неубиваема. Батерията държи седмица. А да щупиш няма как. Значи родителите му са го наказали. Отнели са телефона му и конзолата му. Сега ходи и на всички доказва, че сам е решил да ходи с този динозавър. Затвори си устата. Критик. Този географ вече ми идва в повече. Просто ни мъчи. За една грешка ме свали с цяла точка, представяте ли си? Хайде да отидем и да му кажем, че греши. Да, може да му кажем и че е несправедлив. А после да се оплачем на директора. Може и официална жалба да подадем във формуляр Б312 до главното министерство. Желателно е днешна дата. Да му кажем, че нищо не разбира и да му го излеем. Добра идея, тръгваме ли? Да тръгваме. Аз съм в играта. Добре, да вървим. Ще му го кажа всички. Стига сме търпели това.
Леополд Арнолдович, имаме сериозен разговор с вас. Какво се е случило? Явно най-трудното, както винаги е при мен. Леополд Арнолдович, не ни харесва как се отнасяте с нас, затова ще ви жалваме. А ние? Кои сме? Ето ни. Плъховете. Лидер. Казвам ти, че той въобще не разбира шегите ни. Не може да бъде даже най-простите. Мислиш, че лъжа ли? Сега ще проверим. Орех, връзките ти са развързани. Невъзможно, аз съм с сандали. Май имаш проблем с зрението. Казвам ти, гледай. Орех, колобок се обеси. Жалко, момчето беше толкова младо. Наистина не разбира шегите. Чудак. След това директорката ми крещя още половин час. И при мен имаше подобна история. Може би преди 2 или 3 години. Кога почна короната? Февруари ли беше? Сняг? Една жена вървеше след мен на 30 или 40 години. Не твърде стара, но и не и млада. Така на средна възраст. И аз си казвам, вие сте сбъркали. Правилно ли разбирам, че току-що слушахме 17-минутна история, която можеше да бъде разказана с 6 думи. Например, някаква жена ме сметна за нейния син. Всъщност това са 7 думи. Защо изобщо слушах това? Аха, по-добре да отидем да ядем. На мен пък твоя разказ ми хареса. Много поучителен и сатиричен. Наистина ли? Не, беше много скучно и задрямах. Просто като старостта на класа реших да те подкрепя. Скучният. Ти тази питка я ядеш вече 5 минути. Можеш ли по-бързо? Ще закъснем за урока заради теб. Не мога, какво да правя. Огромна е. Една питка се яде за 44 секунди. Значи за 5 минути могат да се издадат 6,8 питки. За 5 минути 6 питки. И 8 десети. Не е възможно. Залагам. 6,8. На старта. Внимание. Марш. Стоп. Казвам ти, фалшиво е, нереално е да изядеш 6 питки. И 80, съгласен. Това е начин да се правят пари. За колко пари бихте се заложили? За 10. А колко даде за питките? 50. Хей, Орех, спри. Хазартен. Така, кой изяде химикалката ми? В какъв свят живеете? Родителите ви вкъщи хранят ли ви? Ти ли беше пухкавко? Може аз да съм наистина, може ти самата да си изяла. Да, звучи логично, краве все пак тревопасно. Твори си устата, дерски. Да, млъкни, успокой се. Ще разберем. Трябва да се поставя отпечатъците на всички заподозрени. Извинявай, кой е заподозрян? Всички. Мисля, че малко прекаляваш. Прекалявам ли? В такъв случай не бива да се прекалява. Днес някой изгризва химикалката ти, утре ще отхапе ръката. Саша, стига, върни химикалката. Орех вече се нервира. Защото Орех в момента е главният заподозрян. Ей, Анджела, чакай, почти разплетох случая. Малки зъби, желание да направиш пакост, противен мирис, точно всичко съвпада. Това е той. Връзвайте го. Ти неудачник тотално си загубил ума си. Добре, уважаеми, заповядайте. Вие тотално ли поудяхте? Знаете ли какво ще ви направя? Вие ще излетите от фирмата си напълно. Малкият най-накрая си получи заслуженото. Изгръза химикалката на Анджела. Тотално загуби ума си. Химикалка? Вие по телефона казахте, че заради него някой е останал без ръка. Просто гледам в бъдещето, колега. Ясно. Вървете с мен. Колега. Поставете го в килия с най-обезкосмените затворници. Там обичат такива пухкавки. Детектив. Приятели, ако познахте съучениците си, оставяйте коментари. Не забравяйте да се абонирате за канала Училището през очите на ученика и да харесате, защото проектът съществува именно благодарение на вас. Огромно благодаря и до скоро!